Лазар Ангелов, или най-успешният български модел. Лазар също като всички други хора имал своите тежки моменти, като в пика на кариерата си има сериозен проблем с колената и има много тежка операция, заради която губи формата си, която му носи хляба на масата. Той сам казва в някои подкасти, като този на Стани Никола, че тогава наистина не му се е живяло. Обаче успява да превъзмогне това и след като се оправя, започва да бута все по-тежко и по-тежко и отново връща формата си. Едно от най-тъжните неща в неговата история е това колко е завистлив и колко е гаден българският народ. Когато в другите държави като Америка, Германия или за която и друга държава се сетите, някой човек успява по някакъв начин и представя тази държава в нейната най-добра светлина, те едва ли не го правят като идол. А тук в България, по фейсбук групите ще прочетете как пича не бил натурален, бил се назобал и как му вързало и само заради това нашия успял. Бъдете по-добри и по-разбирателни към другите хора, тъй като на всички ни е трудно. Ус! Ако си търсиш хранителни добавки, може да си закупиш от тези на Proof Nutrition, като ти гарантирам, че дори самият Лазар Ангелов би ги използвал, тъй като те са с български происход и на всичкото отгоре са с доказано качество, като с промокод PRESI10 ще си спести с цената на всички продукти. Благодаря ви, че го ползвате. Ако искате и вие като Лазар Ангелов да промените своето тяло и да се чувствате добре в кожата си, но не знаете как да го направите, LifeFit могат да ви помогнат с абсолютно всичко, като с промокода PRESI20 ще спестите от цената на всичко на сайта и ще помогнете изключително много на мен и на канала ми. Благодаря ви, че използвате кодовете.